Дай още напред. Ако искаш, ела, да знам, да ни шелити надолу. Ела при мене. А? Върви сега до кучето успоредно. Ай, дай. Браво, бе! Това беше по учебник. Айде! Това беше по учебник. Какво да изчакаме, ние мога да спираме вече. То... Да. Ние това видео С този кадър, да. Браво, Тайра! Апорт! Тайра е най-добрата. Браво, Тайра! Апорт! Най-добрата. Браво. Браво, добро куче. Добро куче. Браво, моето момиче, браво. Пусни, пусни. Браво. Браво, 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 браво. Дурка. Браво, браво. Браво, почини си малко, почини си.